А сега продължаваме с една друга актуална тема в българския футбол в последните дни. В понеделник от Хебър излязоха с официална позиция до медиите, до президента на Българския футболен съюз Георги Иванов и до председателя на съдийската комисия Давид Борбалан относно съдийски решения в последните матчове на тима от Пазарджик. От клуба изразиха претенции по няколко конкретни ситуации и поканиха на открит диспут член на съдийската комисия или самия председател на съдийската комисия. Ще направим такъв диспут в студиото. Тук е момента обаче да направим и уточнението, че той ще бъде на два етапа. Днес ще чуем едната гледна точка, а другата седмица ще чуем и тази на съдийската комисия, или поне такова уверение имаме към момента. Така че сега, като представители на футболен клуб Хебър, посрещам в студиото на Домът на футбола председателя на управителния съвет на Хебър Владимир Гаджев и помощник треньор Ради Здравков. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Добър вечер и от нас. Преди да започнем същинската тема, по която сте тук, да направим така една... един плавен преход от Купата на България. На вас също ви предстоят два полуфинални матча. Те обаче са срещу Лудогорец. Лудогорец, който винаги има предимство срещу почти всеки български отбор. Какви са очакванията за тези сблъсъци? Аз мисля първо да дам думата на моя ръководител. Още повече вие си се познавате. Познаваме се, да. Доста често съм гостувал тук. Цял повод е малко по-различен. Нагласите, както винаги, естествено са за да се надиграме и да се опитаме да елиминираме отбора на Лудогорец. Аз го казах и при няколко дни, че ние имаме своите достоинства. Много добре знаем кой е нашия треньор и неговия екип. Така че това ни дава увереност да се противопоставим на един много силен отбор, но пък в никакъв случай ни прави тотален аутсайдер. Така че имаме своите достоинства и ще се опитаме да елиминираме отбора на Лудогорец. Дори три мача предстоят, имайки предвид и този от шампионата. Добре, ще поговорим малко по-късно за спортно-техническите аспекти и за самия отбор. Сега към това, с което излязохте като официална позиция, призовахте, направихте един апел за дискусия. Всичко това ще бъде чуто, както казахме, от съдийската комисия. Защо дойде тази официална позиция? Кое ви накара да я отправите и какво очаквате всъщност от нея? Очаквахме наистина да има диспут, за да може да се дискутират тези грешки, които се случват в наш ущърб, особено в последните няколко мача. Но този проблем е генерален като цяло и в годините назад, и през целия сезон за всички отбори, но ние тук сме от името на Хебър и имаме претенции относно начина, по който се приемат едни отсъждания в последните няколко мача. И ние не сме съгласни с тези решения, които съдиите взимат. Защото по този начин ние губим точки. И тук въпрос е не да нападаме някой конкретно и персонално. Говорим малко по-мащабно. Тези грешки трябва да се намалят, за да може футбол ни така да се развива и съдиите да бъдат в помощ на футбола. Тъй като ние искаме да го развиваме, искаме да вдигнем нивото, но по този начин няма как да се случи. Тоест въпрос е защо се допускат тези грешки. Този въпрос е много важен през последните години и се надяваме, че това не е целенасочен. Много ни се иска да вярваме, че не е целенасочен. Добре, ще караме хронологично по начина, по който вие сте структурирали позицията си. Господин Здравков, знам, че сте подготвен за всички ситуации, към които сте предявили претенции, и ще започнем с първата такава, която всъщност... При това, ако ми дадете думата, искам и аз нещо да допълна. Сега, за всички е ясно, че българският футбол е в голяма криза. Просто футболът ни в България е болен. Има много проблеми в него. Някои от които са неразрешими толкова много години. И подбрали сме се и сме се подготвили за мачове, които са след конгрес. След като Георги Иванов беше избран за президент на футболния съюз. Лично аз пък и всички се надявахме да има някаква промяна. Уви, тази промяна не се усеща. Ако има някаква промяна, то е в някои детали. Да, например, Георги Иванов започна да ходи на мачове. Предполагам, че не е гледал по телевизията и последния мач с Славия.
И аз съм човек, който не е много съжалява, че тук от усрещата страна на масата нямаше хора, с които да разговарям. Не получили официален отговор, но ние не очаквахме такъв. Да, както и Ради каза, беше хубаво наистина да се получи дискусия, да присъстват хората, за да могат да обяснят. Ние сме тук, за да дадем гласност. Ние сме тук, за да защитим и труда, който се полага всеки един ден в нашия клуб. Никой не заслужава подобно отношение. Така че сме тук, за да дадем гласност. Надявам се, че това ще е едно начало, за да се опитаме всички заедно да превърнем футбола в нещо по-атрактивно и в нещо по-добро. Защото имиджа на българския футбол не е особено добър към момента. Добре, да започнем все пак и с конкретните положения. Първото е отсъдената ДУСПА в полза на Ботев Враца при гостуването на Хебър във Враца. ДУСПА отсъдено за нарушение срещу Ласана. Виждаме, че той попада между... Той след малко ще видим, че тъй като всички сме гледали ситуациите доста пъти, че той попада между двама защитници, Стефан Цонков и Сеско. Освен за самото нарушение като нарушение, имате претенции и за игра с ръка на нападател. Сега имаме и друга претенция. Вие видяхте ли седята от колко далеч ще седи топката? Той е изостанал тотално. Той го няма в кадър. Той е далече в наказателното поле. И примерно него, ето, вече го няма. Може той да не е видял, но какво правят другите хора в навар. Това е нормално, единоборство. Реакцията на нашите футболисти и определено, тъй като след малко ще дойде и втората ДУСПА, аз не виждам контакт. Още повече има и игра с ръка. Второто по време имам чувството, че в наказателното поле на нашето наказателно поле е минирано. Или са сложени батут. С цялото ми уважение към футболистите на Ботев Враца и ръководството, и тренерски, и така нататък. Всеко едно съприкосновение в наказателното поле, все едно стъпах на батут и се изхвърлях. Но тук много е важно да отбележим. Този матч е няколко дни след конгрес. Тоест обвързвате двете неща? Ими естествено ще ги обвържа. Новият член на изпълкома знаем откъде. Със сигурност има неща, които остават съмнение в нас. При така стеклите се обстоятелства и отсъжданията в конкретния двубой. Даже мисля, че тази ДУСПА даже няма смисъл и да я коментираме, защото тук няма дилема има или няма. ДУСПАта категорично я няма. Защото ако при подобен тип, да кажем, единоборства в наказателно поле се отсъжда ДУСПИ, може би на матч трябва да има поне 4-5. Твърде леко се осъждат тези нарушения и когато се опитаме да сглобим целия пъзел и видим как точно случват нещата и в изпълкома на БФС, ние си задаваме много въпроси. Завършим темата Ботев Враца и имаме един друг въпрос. Съжалявам, че го няма и съдията. Аз не знам и как се казва. Евсимир Елка ти пресъди на този мач. ДУСПА-та и нашия гол стават в продължението 5 минути дадени от главния съдия. Има вар. Има радост при един гол, има радост и при другия гол. Знаете ли какво е положението на тези 5 минути? Знам. Аз го попитах. И той се опита да ме излъжи. Той ми каза, дадах минути и 40 секунди повече. И когато му казах, че аз имам часовник, иначе е възпитано момче, каза господин Здравков, може да съм се объркал. Добре, вие също имахте претенции за наказателен удар в същия този матч. Претенции срещу Олексей Збун. Вашата гледна точка, вие се изразихте и в вашата позиция, но това не е ли същото, ако до момента говорихте, нали, за лек контакт, това е също именно, лек контакт. Именно, абсолютно е така, но просто критериите за един отбор са едни, пък за другия са други. Тоест сравнението. Ние видяхме какъв е абсолютно критерия. Точно по тази причина. Полза на Враца. И нормално и ние да искаме ДУСПА. Нали, ако съдим, че критериите са това, те положенията са сходни. От тази гледна точка е
Даже и тук има задържане. Добре. Предлагам ви да затворим този матч, тъй като има още неща за разискване с друг двубой. Този срещу Славия. Една ситуация, която предизвика наистина и много реакции, мнения и дискусии. Става въпрос за отменения гол на Хебър за засада срещу Славия в края на първото полувреме. Тук въпроси много имаше около ВАР решението. Истината е обаче, без разбира се да защитавам никой, че по ВАР протокол цялата процедура беше спазена, тъй като поради невъзможността на ВАР да начертае линии, няма как да отмени или да промени решението на съдята на терен. Колегите ли ще кажеш нещо или... То не е необходимо да има ВАР. Защо трябва да има ВАР и да се накъса играта и футболистите да изстиват? Не е необходимо. Защото се проверява всеки гол. То се проверява всеки гол. Но те не могат само обяснението, няма линия. Ими, ето тази линия на наказателното поле не важи ли? Не, няма точка. Не се вижда най-предната точка на нападателя, на която да се начертае неговата позиция. В реално време, без да спираш, без да правиш снимки, се вижда, че тук засада няма. Тук е безспорно. И тези тълкования са, може би, някаква оправдание за допуснатата грешка. Това е просто относно ВАР, иначе за решението на терен вече си е... Въпросът е какво е принудило страничния съдия да вдигне флага си, какво го е принудило, нали, защото той няма как да знае дали гола ще се отмени или не и ще има такава точка, в която не могат да начертават линиите, но въпросът е защо се отсъжда засада при положението, положението не е дори и спорно. Може да не вдига флага и вече тогава да чакат решение на ВАР, евентуално ако има такава. Нали, защото за мен това е един вид застраховка. Много показателно. Аз не съм съдя и имам око. Имам богат опит, имам око и мога да преценя. Но тук искам да споделя нещо друго. Славя ни победи. Ние си знаме нашите грешки. Но аз след мача не видях нито един човек усмихнат от щаба на Славия. От помощния екип на Славия. От футболистите на Славия. Дори и господин Стефанов, който дълбоко уважавам, след матча интервюто не беше усмихнат. И беше споделено, че те ги е срам от това, което са видяли. Аз съм човек на възраст, никой не съм лъгал и трябва да ни се вяра. Не подлагаме изобщо на съмнение вашите думи. Дискутираме наистина претенциите, които сте заявили в случай и чакаме всъщност и отговора на съдийската комисия, който вярваме е най-важен за вас, за да удовлетвори всички. А защо да не чакаме отговор на конкретните съдии? Моля? Конкретните съдии, замесени в тези случаи, защо не чакаме отговор от тях? Защото те нямат право да дават публични... Това е един термин от толкова старял от толкова много години и те за това правило негласно се крият. Вече има световния футбол случай, когато сгрешат, хората излизат и си признават. Само че тук, в България, за разлика от всички свързани с футболния клуб на Славия ги беше срам, при съдиите такова чувство няма. За мен това е работа на съдийската комисия, тъй като наистина и в европейския футбол, и в световен мащаб съдиите нямат право да... Не знам, аз скоро четех и в Испания стана някаква грешка. Хора са и те могат да сгрешат. И в Англия. Разбира се. И взеха отношение хората. Взеха отношение по ръководни фактори, които са замесени в съдийската общност, така да го кажем. Но действащи съдии, просто това би следвало пък да бъде и нещо, което няма да е добре и за тяхното лоби. Това вече е въпрос. Да, дори и така да е, въпросът е да се излезнат някой път да се казват съдийските грешки, които са допуснали след всеки един кръг. Нали, както треньорите излизат след даден матч, естествено на следващия ден се правят разбори, нали, защото и футболистите допускат грешки. Ясно ни е, че и съдиите го правят, но пък те имат един плюс в случая ВАР, който трябва да бъде използван по най-добрия начин. Тоест, това е идеята, за да може да им се помага в това отношение, нали така? Това е смисъла, да. Така че тук според мен има много какво да се работи, много да се надгражда на това нещо в България. Аз мисля, че човека във ВАР пази човека на терен.
И следващия кръг или след два кръга, тези двама са сменени. Такава е статистиката. Много хора са го забелязали. За мачовете на Хебър ли? Не. Въобще за всички мачи. Но има и такъв случай при нас. В дадена среща с един отбор човека на терен и вара, на другата среща са точно обратно. Те екип ли са? Аз мисля, че не трябва единия да помага на другия. И след това другия, следващия мач да се реваншира. Аз мисля, че главният съдия единствено в екип може да ходи с страничните съдии, където трябва да има, да има стиковка. Не е задължително да са в екип, но не е забранено да са назначени. Дори е редно, ми се струва. Добре, понеже видяхме още една ситуация, това е всъщност втория гол на Славия, за който имате претенции за нарушение в атака на Ерол Дост. Да. То се вижда сега. Въпросът е тук дали това положение е разгледано от ВАР. Окей, да предположим, че главният съдия не е видял в реално време, то според мен се вижда. Въпросът е вече ВАР отново. Според мен лично това си е нарушение, защото дори да приемем, че Ерол Дост не играе с топката. Нали казахте, че при гол вара се намесва? Винаги се разглежда, разбира се. Аз съм го гледал много пъти. Сигурно съм. Да, по мое време, като бях ученик, имаше една игра прескочили кобила. Само че тогава предния се навежа, за да може другия да го прескочи. Тук нашия футболист, в случая Ник Пенев, е принуден да се наведе. Наистина, че двете ръце на Ерол Дост на гърба на Ник. И то се вижда. Също не бе разгледана или може би достатъчно разгледана, или пък са преценили, че според тях няма нарушение, но са много, много явни и очевидни грешки в нашия двубой, които ни костват точки. И те са много, много явни грешки. Може да е случайност, може да е от недоглеждане, не знам. Задаваме си ние много въпроси, на които нямаме отговор. Надявам се, че следващата седмица ще получим такива, макар че това няма да ни възстанови точките. Все пак да получим някакви отговори на тези решения, които са взети на терен и на ВАР. Да, тези ситуации вече са в историята, резултатите са финализирани, както се казва, връщане назад вече няма. Да, те са в много ключови моменти, които вредят на нашия клуб и така малко труда, който се полага всеки един ден, не е окей за абсолютно никой. Аз съм сигурен, че много отбори имат претенции относно съдиите и това трябва да се промени в най-скоро време. Ние за това сме тук, за да дадем гласност. И мисля, че в началото бяхме ясни. Ние сме тук от една страна да защитим клуба си, но от друга страна да може с нещо да се промени ситуацията относно съдийството в България. Нашата идея не е да нападаме някой персонално и конкретно. Искаме просто нещата да се решават на терен, според възможностите на отборите, съдиите да бъдат в помощ. Ние искаме нашия футбол да се развива, а ние можем да го развиваме само когато гледаме в една посока. И когато искаме да го развиваме на база спортно-техническите неща, които се случват на терен. Нещо. Нали, не искам... Извън тях обаче предстои много важна финална част на първенството. Предстоят плейофи. Към момента поне се очертават... Една минута ще ми дете ли? Да, да. Прекъсвам, извинявам се. Но... друг матч. Много важен. Много важен. Отбелязвам, защото съм се потрудил. Да, и темата е много важна. Много е важна. Нещо, така е, което с тази наглас. За добавеното време. Точно така. При второ по време, където има три гола, три пъти ВАР, три пъти футболисти на Крумоград, нямам нищо против тях. Получават лекарска помощ. При пет смени и при една лекарска помощ от нашия футболист си ми изчислява по секунди времето. Минимално е 8 минути. Той даде 3. Това какво говори? Че е искал по-бързо да свърши матча. При този резултат 3-2. А ние
ние имахме възможност. Даже в продължението от 3 минути изпуснахме гол. И ми останете 5-6 минути, но реалното време е над 10 минути. На какво основание този съдия дава 3 минути? Е, това е въпросът към... Убеден съм, че той не помага на Крумовград. Но помага на някой друг. Между другото е от Търново. Не му знам името. С добавеното време също е доста деликатна тема, по която, впрочем, и съдийската комисия се опитва да вземе отношение, за да бъде подобрявано това нещо и също да се полага игровото време, което трябва да се полага за края на двубоите. Ако с това изчерпахме тази тема, да все пак говорим за, и за футбола, да обърнем внимание и на оставащата част от сезона. Предстоят плейофи. Към момента по-голяма е вероятността Хебър да довърши годината в групата за оцеляване. Изобщо подлагате ли под съмнение и има ли опасност Хебър да се опасява от оставането си в елита, от елитния си статут? В Сабликаната цари спокойствие. Всички футболисти знаят своите възможности. Всички футболисти са наясно, че има сили и възможности по най-лесния начин да постигна това, което постигнах и миналата година. При по-трудни обстоятелства. Така че не предизвикахме тази среща да се застраховаме и да очакваме някой да ни помага. И вие сте доста по-добра изходна позиция спрямо конкурентите, едва ли? Това, но имахме и възможност пък да влезем и в другата група. Факт. Ако си включим тези ограбени точки, вместо Славия щяхме да отиваме ние. Евентуално. Влади, спокойно ли е положението и на други нива, освен Съблекалнята? Спокойно е. Както и Ради каза, да, цари спокойствие като цяло. Имаме си своите проблеми, не спортно-технически, говоря от друго естество, но се стремим всеки един ден да работим и да намерим начин, по който да излезем от тази ситуация. Опитваме се всячески да намерим партньори, за да можем да стабилизираме клуба. Ние в най-скоро време ще дадем и така пресконференция, за да запознаем най-вече обществеността в Пазарджик. От момента, в който има ново ръководство, какво се е случило преди това, какво сме заварили, какво следва да правим. Така че там по-обстойно ще бъдат обсъдени и казани много неща. Но общо взето сме спокойни, работим. Аз за това се чувствам и, как да кажа, леко тъжен, тъй като въпреки трудностите, които имахме и продължаваме да имаме, отбора можеше да играе в така наречената четворка. И мисля, че щеше да бъде напълно заслужено това да се случи. Но за жалост, най-вероятно няма да стане така по определени причини. И както и Ради каза, ние не искаме да се застраховаме. Ние искаме нещата да се решават спортно-технически, според възможностите на отборите и естествено кой каквото си заслужи. Но да бъде зависено от футболистите, които играят на терена, а не някой друг да решава съдбите на отборите. Това в нашия футбол трябва да се изкорени. Аз съм гостувал тук много пъти и съм го говорил и съм го казвал. Просто трябва да започнем нещата да се случват по правилния начин. И нещата да се решават там, където трябва, именно на зеления терен. И финално, поглеждате ли вече и към следващия сезон, който между другото никак не е далече, от към селекция, от към подбор? И може би най-важният въпрос, за който също има различни мнения, ще остане ли Любо Пенев и щабът му начело на Хебър? Това предстои да видим. Аз нееднократно съм го казвал и още преди да започна да работя в Хебър, относно Любо Пенев и неговия екип. Така че няма да изненадам никой с това, което ще каже. Естествено, че ние искаме много неща. Въпросът е какво ще ни позволят възможностите и как ще се случат нещата. Планираме не в много далечно бъдеще, но имаме планове за бъдещето. Просто го караме стъпка по стъпка. Имаме много работа да свършим, за да можем да бъдем спокойни за бъдещето си. Но със сигурност ще имаме нужда и от партньори. Господин Здравков, и вие за финал, като част от треньорския щаб. Аз не мисля толкова надалеч. Новия сезон. Защото
смятам, че съм един от най-спокойните хора, които работят в футбол. Човека, който най-много се контролира. Но фактът, че съм тук, говори, че на тази възраст е по-добре да се откажа, отколкото да продължа. С хора, които имат предварителна нагласа. И такъв вариант ли обмислите? Може да стане и с скандал. Добре. Благодаря ви много. Успех ви желая до края на сезона. Разбира се, очакваме за пореден път, казваме, и отговора на съдийската комисия следващата седмица по всички изложени от вас ситуации, а и по други такива, тъй като очакваме да коментират и други наболели ситуации от съдийско естество. Владимир Гаджев и Ради Здравков в студиото на Дома на футбола. Ние продължаваме само след малко.